Какво става, брато? Това е приятелят ми, Ники, Асен. Ела тук, брато. Ние сме DJ Rappers. Ние сме най-добрите. Това е Ники. И тази песен е за Старла. Асен! За Старла и Асен. За Старла и Асен! Роб хит, братле! Ето я, рок-н-дралската банда! И сега! Ден се сега! Правим от това! Правим от това! Всичкото е ека! Се вижда! Ола! Това е сега! Тека! Еда! Това е сега! Това е... Слушайте този клип! Кажете да! Кажете не! Кажете да! Кажете не! Айдете сега! Искаме сега ура! Искаме ура! Искаме да! Искаме цветя! Искаме ура! Искаме забава! Правиме сега! Ето това! Правим го за вас! Правим го за нас! Правим го за всички в интернет! Правим го сега! Правим го отда! Правим го с радост всичко! О, да! Ние сме супер! Ние сме супер!